Пламен Крачунов успя да спечели топката и най-накрая тя е свалена на земята, само за да може да бъде потърсен Тонислав Йорданов. С това дълго подаване Тонислав Йорданов открива резултата в 33-та минута с изумителен изстрел извън наказателното поле. Какво попадение от страна на Тонислав Йорданов. Изключителен гол, с който Арда открива резултата. Невероятно попадение наистина. Определено един от кандидатите вече за гол на кръга. По прекрасен начин Тонислав Йорданов успя да си свали топката с гърди, с второто докосване. Да я прати в вратата на Светослав Вуцов. Елиминиран бе Мартин Георгиев. Подаването също от страна на Борислав Цонев си заслужаваше. Ето за тази комуникация.